Така ще звъним на непознати. Не. Вижте. Кой? Чакай да ги звъним. Не знам кой ще се случи. Аз ще говоря, дали ти? Аз. Добре. Не мърдай. Добре, не ти го. Нека нам. Ето. Да. Добре, да. Ще гледаш снимката, добро. Добре. Което? Пискам. Ау, Ау, бе, брат. кажи. Майка ти дева. Грузник. Грузник. Ти момиче ли си, бе? Ти момиче ли си? Ай, чао, педара. Някой не Нека да звъним. Добре, чао. Чакайте втора част. Не, Не, има той- още. Не, има още. Добре. Нека ето този звънихме, на ето тази дамичката звъни. Тази е Албена. О, не искам Албена. Не, това не е Албена. А кой? Ти не вдига? Да, за първи път не вдига. А той е българин, нали? Но в тази пък не тикам. Ето на този. Оф, този не знам. Оф, той пък не тига. Нека напакна он. Окей? Той не дига, защото се сърди. Добре, айде пак да пръквам. Едно този. Това